Здравей! Аз съм твоят виртуален екскурзовод. Пред теб се намира мегалитът край село Бузовград, известен още като вратата към Слънцето. Той се намира в района на долината на Тракийските царе. Мегалитът е изграден от масивни каменни блокове и се свързва с култовите практики на древните траки. Смята се, че мястото е било използвано като светилище. Един от най-интересните факти е, че по време на пролетното и есенното равноденствие, слънчевите лъчи преминават точно през отвора на мегалита. Това кара учените да предполагат, че той е служил за наблюдение на движението на Слънцето. Днес мегалитът е ценен исторически обект. Моля, не се качвай върху камъните и помагай за опазването на това древно място. Благодарим ти, че се докосна до историята.